На монитор в фоайето на учебното заведение се излъчваше демонстрацията на йога упражнение на открито, която се прави от министър-председателят на Индия Нарендра Моди. А предпожелалите да станат част от събитието в Добрич, студентка от Индия показваше правилното изпълнение на упражненията. Събитието бе организирано по инициатива на индийските студенти, които са тук за летните програми на висшето училище. Отбелязваме го с част от нашите международни студенти, които идват за летните ни програми, за летният ни университет. Близо 50 студенти от Индия, които са част от групите ни международни студенти за летните ни университети. По тяхна инициатива и с наше съдействие решихме да направим ето такава демонстрация. Студентите идват от индийския партньор на училището Технически университет на Гуджарат. Според организаторите, това е най-голямата международна йога демонстрация в България с участието на индийци. Промоционални предложения за целия дом от мебелна фабрика Нов дом Ямбол. Изберете българското. Комбинация от високо качество и достъпни цени. Доставка веднага. Защото вашето удобство е нашият успех. Заповядайте във фирмения магазин в град Добрич, булевард Добруджа 24. Мебелна фабрика Нов дом Ямбол.